Здравейте, приятели! Както виждате, тук имаме една изключителна изработка на един много хубав нишан. Тук си имаме точица, която ни даде на посока. Ето, както виждате, много хубава изработка. Голям нишан, обозначава стая. Тук си имаме точица, както ви казах, дадена е посока назад. Нека с зирве едно да ви ги очертая. Посоката ни е насам не дадена от нишана. Нека да застана по този начин и да видим правилна ли е посоката. Правилна е посоката. Ето, приятели, виж. Над колана, плавно. Ето, това е посоката. Елайте, това е тук. Нека да застана е тук. Тук имаме доста голяма стая. Ето, стигам плавно над колана. Ето, стена. Влизам вътре. Отново стена. Излизам. Даваме посока. Нека да застанем така. Ето. Даваме посока. Нека, чакай, снимай малко от по-близко, за да мога да виждат как се дръжа. Ето. Виж. Това малко даже насам. Ела. Ела. Ето. Не стискаме много, както винаги дръжките. Над колана, плавно. Ето. Това е посоката. Връщам се. Ето. Имаме дадена посока. Нека да се обърна е така. Оп. Тръгвам. Какво ми казва? Върни се назад. Не ти там посоката. Ето. Вдигам плавно над колана. Пристъпвам плавно. Ето. Оп. Стена. Излизам назад. Ето. Стена. Влизам вътре. Нека да занулим отново. Ето. Зирве Pro Max и Зирве 1, хората, които използват, когато направи така, това означава, че под нас е кухина. Кухина, но всичко, което е направено от човешка ръка. Нека да дойдем от тук да видим. Това малко насами ти. Ето. Вдигам, даваме посока. Нека да се обърна отново така. Ето. Пак имам посока. Идвам. Стена. Излизам. Гледай. Виж. Нека да им го направим малко по-бързо да видят. Да. Стена. Влизам вътре. Ето. Занулявам. Стена. Това. Кухина. Връщам се назад. Стена. Излизам. Да вземем ли дълбочина, да им покажа как се взима дълбочина. Например, ето, вътре сме, идвам към стената, ето, стена, ето, вътре влизам, стена, зануляваме. Също така се взима и с Pro Max и с Зирве 1. Занулихме и тръгваме. 1, 2, 3, 4. Абе, към 2,60. Около 2,60. Да. Ето. Това е стойката, приятели, на Зирве 1. Също така Зирве Pro Max. Ето. Плавно, над колана. Ето. Нага се дава посока. Ето. Нека да покажем отново от по-близък план. Ето. Стъпваме бавно. Стена. Виж. Излизам. Даваме посока. Ето. Стена. Влизам вътре. А когато има цветен метал, когато имаме цветен метал, приятели, сега ще го покажа това, ще го направя с ръце. Когато имаме цветен метал, Зирве 1 и Зирве Pro Max, това е удар, хикс, удар в гърдите имаме, ето. А когато има кухина, ето, това е движението. Гледай. Оп, влизам си веднага, стена, влизам вътре. Изключителна изработка на Зирве 1 имаме, най-доброто, много високо качество. Имаме си откъде да си елиминираме минерала. Имаме на цветния метал, който търсим, например на злато, на бронз. Тук слагаме отпреди на двете си места, също така фащаме и в ръцете си. Изключителна изработка, много финни. Аз много ми е хубаво да работя с Зирве 1.
И така, приятели, до следващия клип. Чао!